трети епизод. Намерих вещица. Той е много тъп да го правиш и ти. Дайте положителен, да, пак отново ще го кажа. Дайте положителен вод за клипа и сега ще умреш. Каква е тази? Очек, пише Уит на нея и има 26 сърца. Уит. Уич. Той то не е Ти е бос. вещица, бе! Знам, но бос ли? Има 26 сърца. Ще ме фърля отрова. Изоставена мина. Да. Бягай, тук има спаун. Бягай! Бягай! Спаун ли? Той се качи сега догоре. Даже кос намерих, човек. Бързо, човек. Басяхто място за къща там долу. И кол. Ето тук горе. Не виждам нищо, ма има много такова. Ми се умира. Човек, сега ще светна. Сега ще светна. Аз съм махал. Не, чакай, ма. Ето света. За тебе, гледай. Светичко. Гледай какво има долу. Много яко място. Много яко място за къща, нали? Сега ще изтрепам. Ай, готов ли за трепен замъкта? Аз тръгвам и ми се умира. Няма да умреш. Аре, аз сетвам сет хом, ако умрем, ще дойда пак тук. Аз не ми се сетва. Аз се знам. Човек, сериозно ли бе? Не ми се играе. Абе, няма да умреш, нали с мене? Сега ще ги убием с мечовете. Аз излезнах. Чакай, че скелет. Айде, аз бягам, не значи скелета с цяла златна броня. Тук ще направя нещо. Аз почнах да гладнявам нищо. Имам вече изядах 2 супи. Аз изядах хляба. Чакай, Има ма, лач за храна. чакай, ма, къде си, бе? Изчакай, ма, ела горе и ще отида да има място и после пак ще искам тъпа. Това е. Чакай, Има ларп фолк, нали? Да. Че стой тука. И аз отивам там, аз тук се Иди, сетна. бе! Тук се сетна холм. Крави, тук пише, че има крави. Не, той има само крави, човек. Ето прасета, бе, човек. Крави и прасета. Ще може да живеем по сървъра. Да, гледай какво става, човек. Как избих. Как имаш броня, бе? 14 прасета има. Тук не съм аз, бе. Аз съм от другата страна, там бях аз. Чакам да зови прасенци. 14 пържоли имам. Тук са само крави, от другата страна са само прасета. Ами тогава да чуваме вече. Да, прасета. Прасенцата. Ще живеем в този сърна. Може би. Аз ще чупа. Направо горът. Да, защото... Аре ти, ако крадиш, бе! Колко крави, човек. Да не ти казвам. Колко крави. Там има ли прасета много? Има. Не ги бий с ръката си. Има тогава не ти ги дава опечени. Че колко бързо се спава. Че тук 5 крави на една секунда се справят. Ма верно. Аз ще крада от на това. Колко прасета, човек. Аз ще му крада на това паржолите, дето ги би да не си хъбе меча аз. Крада му паржолите, човек. Ела така, бате. Така отстрани. Да чуваме вече, стига толкова. Чакай, крадим. Така. Колко крави дойдиха, бе? Гледай, 2 крави наведнъж. Как му открамнах? Крадеш ли? То се отказа. То си идва тук. Кравите идва вече. Аз тръгвам. И аз тръгвам, аз знаеш колко? Има 19 на... има 19 и 6 на прасета и 20 на крави. Ти имаш храна, то ще за двата двора. Да, също. Да, хоме. Пращай. Капа, гори. Нали борай? Чакай да убиете с прасета. Един спаунер за 2000
За 2000 паричи. Ай, тук си, нали? Да. Да, хай. Лодките слагаме ли са? Мгм. Трябва да сложа тези пръчки тук. Ти да не ядеш нищо? Не. Ма чакай. Да, хайде. Чакай. Че както виж зад мен. Ма ние се връщаме назад. О, верно. Обръщай. Ние точно тук щяхме. Аз тук искам да си направя къща, де. Виж какво е хубаво, има стревичка. Като пълна триличка. What the fuck? Чакай. What the fuck? Не, трябва. Да, ние се връщаме, човек. Ние се връщаме. Не искам тук да живеем, защото тук има някакъв човек. Ела на тука, настрани. Че? Ти водиш. Спална си лодката на сушата. Ако е много дълбоко, направо по тази лодката. Ние се връщаме. Не, аз отивам там на страни. 5 левел съм, че. Трети. О, даже взимам и тук и крафтинг. Взимай го, то се е нашия. Знам. Взимай го. Ето, ти ще го вземеш първо. Тя се разби лодката. Вие да искаме те ga фърли. Тя би да си направи нова лодка. Аз тук без стои, отивам да пикая. Бурка. Падай, бе! Борай! Тук съм. Ще ми дадем чупиш лодката. Тръгваме да те водиш, нали така? Както прецакаш. Само гоненка ли ще играем, ли? Още един крафтинг тейбъл. Той не е нашия вече. Да, ама аз пак ще го взема. Защото в къщата не може да направим два крафтинга. Само моята лодка да не се чупе. Фак, моята се щупи. Аз ще взема твоята. Мерси. Ай, дай, бе! Направи се твоя. Бягай, бе! Чакай, ама поне, бе! Той без тия пръчки ще не трябва да те щупи. Пръчки ще Аз да нямам спре. дърво. Ай, маме. Ако нямаш каза, аз имам 56 дърва. Ами Трябва да са- има място да взем дърво, трябва да има друго място. Да взем дърво рано или късно. Ами саплинги, откъде ще вземем саплинги? Не знам, вече ма трябва да хванем и дърво. Чакам та. Откъде тръгваме последно? Там. Следвам тебе, шеф. Ми трябва ни саплинги, защото да може да си посеждаме повече дървенца. Аз не мога, аз те загубих. Кокошка. Аз те загубих. Само напред, давай, ще ме видиш. Не Ето. на там. Ето ма. И се. Виж какво има листа, но да не се падне. Има даже и портал във въздуха. What? Не е във въздуха. Има да не се падне саплинг. Саплинг! Аз се взимах лодката. Моята се паркира. Тя тръгна. Къде е? Фана са. Тук е. Поне. Няма рез. Свободни сме, няма рез.
Откъде знаеш, къщата може да има.